Един от най-честите проблеми, за които чета онлайн, е депресивните състояния, паникатаките, посттравматични и всичко произхождащо от тези състояния като проблеми. И се чудех какво се случи и как се случи при мен в тази сфера, за да мога да го споделя. Аз общо взето изкарах 2 години и половина, в които пиех около 12 хапчета, между които успокоителни и антидепресанти. Като за тези 2 години и половина бях в период, в който имах страх, ясно, че ще умра. Имах страх, че нещо лошо се случи. Започнах да спирам да излизам. В пътите, в които трябваше да отида до магазина, ме беше страх, че нещо ще ми се случи. Имаше моменти, в които не можех да пресека улицата от страх. И така нататък. През цялото това време, а и преди това, аз пиех алкохол и може да се каже, че злоупотребявах често. Пиех ежедневно всъщност, по стара българска традиция, всяка вечер. Това мое пиене се превърна в, разбира се, след тежка травма. Това мое пиене се превърна в колкото мога повече ще изпия и дума да не става, да не взема да изхвърля, нали, някакъв алкохол в мивката. И всичко се изпиваше. Случаи имаше, в които повръщах и пак пиех, само и само, за да не остане и капка настрани. Но през това време си пиех хапчетата чинно и се чудех, нали, откъде ми идва проблема. Стигнах до там, че 2 или 3 пъти ходех в поспешност на 4-ти километър, за да ги моля да ми дадат нещо, което да поправи, нали, проблемите ми. Последния път жената, която ме прие, каза, че няма да ми изпише нищо, защото има съмнение, че аз няма да спра да пия заради хапчетата. Тогава уверих, че това не е проблем и че аз със сигурност ще спра, но тя не ми ги предписа. Също така ми предложи да вляза там за лечение за 2 седмици. Обаче живота ми вървеше така, че аз нямаше как 2 седмици да не съм си в къщи и да не работя. Просто нямаше как това да се случи. Поне аз така си мислех, де. И общо взето, така и не разбрах, че имам проблеми, че... всъщност бях стигнал до там, че всичките ми паникатаки, депресивни разстройства, депресивни състояния лекувах с това, че когато се получаваше пристъп, аз пиех и осъзнавах, че когато пия, този пристъп отшумява. Временно, разбира се. За разлика от това, че на следващия ден или сутринта пак се случи също. И общо взето се завъртя едно колело, в което аз не спирах да пия, защото смисъл вечерите, защото имах пристъпи. И смятах, че пристъпите се дължат на това, че... мислех си, че просто пристъпите се приглушават от пиене, а не разбирах, че всъщност пиенето е една от причините аз имам пристъпи. И не само. Впоследствие се оказа, че пиенето е едно от нещата, които е било проблем. Оказа се, че проблема са една постоянна нечестност, в която живеех. Нечестност за това аз каква съм, какво аз представлявам, аз от какво имам нужда. И тук не говоря само за егоцентризма, който ме беше завладял, а в нормалната човешка форма, че не мога и не трябва да живея в разхвърлян дом, че не мога да правя каквото си искам, когато си го поискам и както си го поискам на цената на всичко. И още много неща, за които не знаех, че не мога и не трябва да правя. И че не са редни, че всъщност всичките тези скрити тайни, кой какво ще си помисли за мен, кой как ме е погледнал, кой с каква мисъл се събудил за мен. Всъщност това се оказаха едни измислени страхове, измислени прегради, измислени врагове. И общо взето нещата всъщност злоупотребявах и с хазарт.
злоупотребявах с много неща. Та се оказа, че всичко това приключи в един единствен ден, просто когато аз приех каква съм. Когато аз признах пред себе си, че имам проблеми с хазарта и с алкохола, когато признах пред себе си, че съм направила много грешки, но искам да ги променя, когато признах пред себе си, че съм била лош човек, но не е зависело от мен това, когато признах пред себе си, че това е болестно състояние и че сама няма да се справя. И всъщност попаднах в една среда, където започнах да принадлежа, където да имам среда, да имам приятели и да започна да градя всичко от ден първи, но не сама. Чак тогава всъщност беше моят последен такъв пристъп, паника, атака. И така. И още много мога да споделя по темата, но това беше отношение на моя опит с това.